Става дума за географско обозначение на населението, както ние в България казваме, тракийци, добруджанци, торлаци, мизийци и т.н. А като име на нация с дълъг исторически живот и напълно различна от българската. Нямаща нищо общо с нея, с нейното историческо развитие и така нататък. Може ли да маркираме този момент в историята? Кой го прави и защо? Може и то с точност да се маркира този момент, но аз искам да кажа нещо друго, че тук на Балканите коренно население, поне специалистите така признават, са само два народа. Едните са гърците, за другите смятат, че са албанците. Така че всички останали, които живеят на Балканите, са от някъде пришълци. И затова тезата е абсолютно точна, така да се каже, че там са славяни и прабългари, които формират този етнос, както се формира етноса в Мисия, в Тракия и така нататък. А идеята за македонизма се ражда след сръбско-българската война. След освобождението Сърбия е насочила вниманието си към решаване на въпроса с Поморавието от 1878 до 1881. Точно с това се занимават сърбите. След това имат епизодични прояви по отношение на Македония и едва след 1885 година... Когато се утвърждават вече в Поморавието. Да, когато се утвърждават, когато решават проблема. В резултат на Берлинския конгрес. Да, когато се сега денационализацията фактически, насочват вниманието, особено след поражението в Сръбско-българската война. През август 1886 в Белград е създадено дружеството Свети Сава. Интересното е, че членове на това дружество са крал Милан, 12 сръбски министри, 8 полка, 30 общини. Много сериозно дружество. Присъствие е страхотно. Без никакъв конфликт на интереси, нали? Що ми крали участва? Вижте, трябва много сериозно да се подходи към въпроса и те това са направили в Белград, защото етническата картина е страхотна. Смята се, че по време на 19 век в Македония е имало само сърби, работещи, отишли на гурбет в големи градове и числеността им е някъде между 500 и 600 души. От които една част, 200-300 са и мухамедани, останалите са православни. Аз си спомням какво пише един от изтъкнатите български етнографи, който проучва Македония, Васил Кънчов. Същевременно той е сътрудник на българското военно разузнаване и го питат, вярно ли е, че в Охрид и опасно ли е тая тенденция, че в Охрид са се появили двама човека, които са определили като сърби в някакво преброяване. Тъй като има сведения, че това са местни жители. И той отговаря с пари. Аз и в родния Сливен мога да ви намеря 4 сърби. Но казва, не е страшно, това са просто купени хора. За съжаление не се е оказал прав, тъй като сърбите са измислили. Именно това е междинна народност между българи и сърби, която да бъде под техен контрол. Свързват това име, свързват появата на македонизма с името Стоян Новакович, един виден сръбски учен, колега, но същевременно и дипломат и политик. Епигоните в Македония, небезизвестни и нашумял в последните няколко седмици Кръстемир Сирков, той е по-скоро една жалка картинка. Кога сърбите не поемат тази идея? Това е интересно. След като завладяват Македония в 13-та година, те не я правят своя държавна идея. Те ми се струва, че стои нещо като резерва. Те след 13-та година и след 18-та, след Първата световна война, когато отново ни взимат Македония, те просто обявяват населението за сърби. Южни сърби и толкова. Няма македонци, няма... Значи след 1886-та нямате избистрена концепция, още избистрена стратегия. Две тенденции се лансират от Белград. Едната е за сърбизма, че населението славянското в областта е сръбско и тази линия се отстоява от Спиридон Гопчевич. Той точно тогава, 1886 или 1887, издава книга за Стара Сърбия, и където включва. И другата теза, която не е чак толкова актуална, това е за македонизма. В края на 19-ти... Като резервен вариант, по-скоро за кралска Югославия. Сърбия, пардон. Така. И фактически, когато се създава кралска Югославия на 1 декември 1918 година, тогава са признати за официално три народности. Сърби, хървати и словенци.
фактически македонците не ги признават. Така се казва и държавата, сърбо-хърватско-словенско кралство. Точно, кралство до 29-та година, след шестомярската диктатура. Да. Тогава се обяви за... И така стоят нещата. Фактически те изобщо не искат да чуят за македонизма. А македонистите развиват тезата, че славянското население в Македония не е нито сръбско, нито българско, а македонско. Това е тезата, която те развиват. Но в кралска Югославия това нещо не се допуска, не се признава. И аз искам да кажа няколко думи, да се върна така назад. Да. Защо кралска Югославия не признава дори и македонската теза? Ние лансирали тази македонска теза и е особено ревнива по въпроса за българското наследство в Македония и за българския характер на областта. Ами, защото през 1913 година, когато се извърши подялбата на Македония, а тя е не малка, 67 000 квадратни километра, тези 25-6 хиляди километра, Вардарска, които падат в седадини на Сърбия, в тях от 19 кази околи, 14 са с чисто българско население, 2 са с смесено население и само 5 с турско. Това са така наречените вардарските турско адака. Така че там те не можеха да прилагат политиката на Гърция, където има само 6 чисто български кази, колкото са и в България, като сложим и Струница. Да. Струница си губим след Първата световна война. Защото гърците можеха да прилагат размяна на населението и да обезбългаряват Егейска Македония. А сърбите как да обезбългаряват кралството на сърби, хървати и словенци, когато те трябва да обезлюдяват. Фактически областта ще остане без население. Това е и са изключително ревниви. Те подписват договорите за защита правата на малцинствата, но не ги изпълняват. И след Първата световна война до 26-та година над 30 хиляди българи от Македония са хвърлени по затворите. Защото те казват, тук няма българи, нали? Те са сърби. Да. Точка. Точно. И са изключително... Нека да разгледаме сега тезата за автономията, която издигат редица български революционни делци. Дали ни попречи? Защото сега ни ги навират в лицето. Казват, ето бе, Тодор Александров, Иванчо Михайлов и кой ли не още казват Македония автономна, свободна, суверенна държава. С това те показват, че не са българи и че са нещо друго. А това, че са заявявали от време на време, че са българи, нормално объркани хора не знаят какво да кажат. Връщаме се към един мой съгражданин от Велико Търново, Стефан Стамболов. Той лансира за пръв път тази теза. Стефан Стамболов прави един анализ по национални въпроси. Тоест, това е българска държавна идея. Абсолютно. И от Стефан Стамболов и няма нищо общо с това, че македонците са нещо различно. Те просто я приемат. И всичко това е политика на всички български правителства. Но откъде тръгва? Стамболов прави анализ на българския национален въпрос. Това е политиката на Стамболов на държавен национализъм. Да. И казва, че програма Максимум е неосъществима. Тоест, откъсване на Македония и присъединение към България, отиваме към изпълнение на програма Минимум. Това са реформи и автономия. Чрез екзархията, училища и църкви. И до 1912 година